Няма нали? Насъл татко те бължението. Еми, тя еба, може, ти аз не можем да ебам, он неба. Викаш? Еми, еба. Тай мозък има ли? Еми, тай няма мозък, бе, завре килнужи, така се еба. И? Чек са. И? Викам, що правата, бе, нищо, вика, дига си, гашите права. Жен! Гаш дига? Не. Чек са, ти... А жен ти има ли деца сега? Имаш ли деца ти? А има? Колко? Две. За деца ли имаш? Ага. А от кой си? От тебе ли си? Едното, с мене от тат. Така. А сега ти... А они ми са брайки на мен. Дет. А жената ми е другарка, верно. Най-верна другарка им. Сакаш ли едно? Ня сака, майка. А одека? Кочени? 14 бригада. Ей! За Кочени одиш ли? Еми, не съм отидал за Коче, сега ти одам на Саиро. Кога? Уша малко. Кога да е? Еми, на 20. У август. И сега, защото ти жена с теб ти другарка. Другарка ми, Като не я спиш ли? Еми, ами она надавана вече. Да, суреда. Не е ли дава? Не. Само на татите? Ами, само на Борчо, дава на мен дава. И А, тая е малумено главата. кой? Борчо. А кой е тай Борчо? Татка ми. Ева му газ. А жена, майка и не ли имаш? Имам майка. И майка ти защо И му? ми вика, Борчо, защо вика на сино вика, Жена. те ебаш. Еми, отисакам вика. Ей. И готов, толкова, изключи от мене. Толкова, и не идем да вече, завършено. Тя изпадам за Кочени и нека си оде. Не, уше малко, чек. Нека си да закочиш. Не екем. Кой на там? Не екем га, аз съм Глей, какво хубав, да. добър човек, златен човек. Да. Ала на мен да ме заебава. Не екем га. Аз съм Киро и ледаката, ала на мен ме заебава. Да. И аз като попущам, но шибатка тя фата ми, лома е направо. А онак що те сам? Другарка ли те просто? Нега сакам няма. Нега свързи викам не екем. Дето татко те шо, кой брачет ти? Браки си. Не. Свърти браче. Не бе, браки не ли? Браки, сама, айде. Айде. Винало. Ай, сега запай нещо и... Готов. Има. Не. Ти одна майко тук. Майко ке hodam ja bana, после ми кажеш късмето да си го пробвам, паричка да си печалам, па да можам да се оженам. Не съм женам. Ергена мамо да сме... Дек пише. Сними отзад. Майко ке hodam ja bana, късмето да си го пробвам, паричка да си печалам, па да можам да се оженам. Ергела мамо да сменам. Ай, аме, има. Има, сутеги има, бедома. Вики, пожари ме шукари. Има, сутеги има, бедома. Вики, пожари ме шукари. Вики, пожари ме шукари. Браво за кика. Айде поливат, брати. Айде, и ледарка!